Нека да започнем директно. Олигархията не е теория. Олигархията е реалността, в която живеем. Думата идва от старогръцки език. Олигос означава малцина и архе означава власт. Но в съвременния свят олигархията означава не просто малко хора с много пари. Тя означава затворен кръг, който взема решенията, докато ти избираш между илюзии. Олигархията не иска да я обичаш. Тя иска да не я виждаш. Още в антична Гърция олигархията се появява винаги, когато демокрацията отслабне. Когато малцина натрупат земя, оръжие и влияние, те започват да решават вместо всички останали. Спарта е пример за това. Ред, дисциплина и власт, но за сметка на свободата. През средновековието моделът не се променя, само декорът. Венеция, Флоренция, търговските републики. Формално участие, реално управление от тесен елит. Избори има, избор няма. С модерния капитализъм олигархията става по-рафинирана. Тя сваля короната и слага костюма. От родова става финансово, но не изцяло. Казвам не изцяло, защото все още има родове и фамилии, които наследяват властта и богатството си. От видима олигархията става невидима. Историята ни учи на едно. Властта рядко изчезва, тя просто сменя формата си. Интересно е да се разгледа въпроса как философите разобличават олигархията. Аристотел е пределно ясен. За него олигархията е извратена форма на управление, защото управляващите не служат на общото благо, а на собствените си интереси. Според него, не броят на управляващите е проблемът. Проблемът е техният морал. Николо Макиавели предупреждава, когато елитът започне да използва държавата като частна собственост, краят е въпрос на време. През 20 век социологът Робърт Михелс удря още по-болезнено. Всяка организация, дори най-идеалистичната, рано или късно се превръща в олигархия. С други думи, проблемът не е дали ще се появят малцина. Проблемът е кой ги контролира. Днес олигархията не издава заповеди. Тя контролира парите, медиите, регулаторите, политическите кадри дори. Тя не печели избори, тя подбира кой да участва в тях. Най-големият ти успех е, че убеди обществото, че всички са еднакви и нищо не зависи от нас. Апатията е нейният най-верен съюзник. Олигархията не се страхува от протести. Тя се страхува от мислещи хора. Каква е ситуацията в България с олигархията? В България често говорим за олигарси, но реално живеем в нещо по-лошо. Не живеем в класическа олигархия, а живеем в псевдоолигархичен хаос. Тук няма стратегически елити, които да взимат важни решения. Има временни играчи, свързани чрез зависимост. Днес са на върха, утре са забравени, но моделът остава и се възпроизвежда. Политиката е просто една витрина. Бизнесът е зависим. Институциите не функционират. Властта не е силна, напротив, тя е безотговорна. И това е най-опасно. Олигархията не пада от небето. Тя расте там, където обществото мълчи. Въпросът не е дали живеем в олигархия. Въпросът е дали сме готови да спрем да се държим като поданици. Ако това видео ви е накарало да се замислите по-задълбочено, значи то си е свършило работата. Може да го харесате и да го споделяте. Както и да се абонирате за канала, ако искате да има подобен тип анализи. Нуждата от разум е повече от задължителна.